Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, като отново се връщаме назад в годините с въпрос на Ивелин Йотов, който се интересува от раздялата на Деймън Хил с отбора на Уилямс през 96-та година и преминаването му в Ерлс Ямаха. Какво се крие зад този трансфер? И в крайна сметка има и още един въпрос. Можем ли да видим някакъв подобен отбор на Ерлс Ямаха? Нещо ново, нещо интересно до 2021 година, ако не броим ребрандирането на отбора на Форс Индия. Значи, благодаря и за добрите думи. Значи, онова, което много ясно си спомням от онзи период, в който Деймън Хил спечели световната титла и след това буквално беше принуден да напусне отбора на Уилямс, е свързано с няколко много важни, много интересни събития. На първо място, Франк Уилямс никога в най-силните години на отбора на Уилямс, Франк Уилямс никога не е държал на това да има около себе си пилот-звезда. Единствения пилот-звезда в негов отбор е Алан Джонс, който буквално става изключително популярен още в края на 70-те години, печели първата титла за Уилямс през 80-те година и връзката, която има Алан Джонс с отбора, буквално плаши Франк Уилямс. Франк Уилямс никога в следващите години на развитието на своя отбор никога не е допускал пилот да бъде много-много близък до отбора и винаги се е опитвал в момента, в който Найджел Менсъл или Ален Прост или Деймън Хил стане изключително популярен сред механиците, сред хората вътре в отбора, да го изолира по един и по друг начин. Това е, как да кажа, философията на управление на Франк. От друга страна, Франк никога не е бил склонен да плаща изключително високи заплати на своите пилоти. Това е също е всеизвестен факт. И печелейки титлата, един пилот малко или повече винаги е трябвало да бъде качен на едно ново ниво по отношение на заплащането. Такъв е случай с Менсъл, такъв случай с Прост. И в крайна сметка никога не е бил изключително доволен Франк да направи една подобна стъпка, примерно по отношение на заплащането на Деймън Хил, когато той смята за пилот, изграден от самия него. И това в най-малка степен обаче води и до конфликти вътре в самия Уилямс. Значи, една от основните причини Едиън Нюи да го напусне и да отиде при Рон Денис и Макларан е именно раздялата на Франк с Деймън Хил. Защото Деймън Хил с идването си 92-93 година в отбора на Уилямс, с работата си по активното окачване, по изграждането на аеродинамиката и всичко останало в тези автомобили, върши изключителна работа. След смъртта на Сена попада в една нова роля. Много усилия трябва да положи, за да стигне до титлата заедно с Уилямс и в следващия момент Франк решава, че ще заложи единствено и само на Жак Вилньов за спечелване на световната титла през 97-ма. А Деймън Хил има няколко предложения, много интересни между другото, но приема предложението на Том Локиншоу, на отбора на Ерлс, да премине при тях, защото първо структурата, която тогава се изглежда, е много интересна и второ, Том Локиншоу му дава няколко интересни опции за развитие на кариерата в следващите години с използването на техника, която никой друг няма. Примерно гумите Bridgestone, двигателите Yamaha скоростна кутия, която също беше коренно различна и естествено много по-добро заплащане. Като имате пред кариерата на Деймън Хил, трудностите, с които той по принцип в живота си се сблъскал и достигането до титлата, възможността най-после да получиш някакви добри дори пари за семейството си, мисля, че тогава решението, което Деймън взе, беше правилно. Никой няма да се забрави, разбира се, онова състезание в Унгария, което те почти бяха спечелили, Деймън Хил с Ерлс, с двигател на Ямаха и с губи Бриджстоун, които просто смазаха всички останали. Ако не беше един малък глич, малка повреда в скоростната кутия, той реално печелеше състезанието. Така че това напускане
беше от друга страна много добре прието в цялата формула. Беше много добро събитие за самия Дейман, който после отиде при Джордан, спечели в Белгия и така нататък. Така че имаше много динамика в онези години, но пак връщайки се, затваряйки вече въпроса, просто Франк смяташе, че с неговите коли биха могли да спечелят половината пилоти и той е този, който ще каже точно какво ще се случи, при какви условия, и не се съобразяваше с своите състезатели реално в най-силните години на Уилямс в Формула 1. Интересни са тези истории, наистина, поглеждайки към това, което се случва сега с Уилямс, нещата са много, много различни. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.